И здравейте хора, в това видео ще играем на билярд и то дигитален. Така нека започваме след тук. Аз съм доста добър на тази игра, само че сега съм почнал от начало, защото имам нов телефон. Така започваме. Така. Може би това ще избера. Си напиша име само. Така са хора. Оп, само видя. Така. Please do that again. Please another on. Оф. Просто напиша името. Края. Така, започваме с кой ще играем, в принцип. О, мисля, че той е добър, Той мисля, че е добър, аре, започваме. Кой е? Аз ли съм? О, добре, аре, започваме. Играта. Аз често казвам с кои съм. Не знам с кои съм. Да, верно, аз първоначално първо трябва да вкарам и тогава ще разбера първата ми тока, която е вкарана. Добре, аз съм с големи. Аз съм с големите, той е с малките. По-скоро... Не, аз съм с... Да, аз съм с големите. Оф. Вкара белата. Аре, сега съм аз. Така. Мога да си месил топките. Това съм забравил как се играе човек. What? Как се вкара белата там? Как се вкара белата, само питам там. Не, човек. Оф. Верно ли там ще наместиш? Не, да, много ясно, че ще вкараш. Това за малко да вкара моя. Сега е малко предсакан. Предсакан си. Yes. Аре хора. Така започваме игра. Yes. Добро начало. Не, чекай, трябва малко да... така да оправя. Какво? Аре, вкарах поне топка. Айде. Още съм аз, пак съм аз. Не. Нищо, все пак остават още малко топки. Това все пак може да бъде хем малко дълго, хем малко кратко. Но нека да видим все пак. Не. Язве. Така става като много засилваш. Моето момче. Аз имам голяма шанс тук. Така се прави човек. Аз имам още много малко топки да вкарам и печеля. Какво? Как не се вкара това? Как не се вкара, хора? Не, тази игра нещо малко прекалява. Това е невъзможно. Не вкара. Нито една топка не вкара. Бедния. Не мога да... Не ми само това остава. От друго направя. Не ми е така. Лекичко по лекичко. Отново съм аз. Всъщност. Не ми е така, нека е така силка голяма. Нека вкара. Не се вкара. Една топка не остава, хора. Една топка не остава. Кофяват. 14 като не остава само. Него му стават бая топки.
Давай, карай бялата. Не, хора. Остават му два топки, за мен само една. Сега ако вкара отново. Сега ако тая вкара. Да, ще я вкара много ясно. Бе! Не я вкара. Така става като много бързо. Сега сега преди като бях малък, като бях много в тази игра, така правих. И така става, момче. И така се прави, бе. Така се прави, бе, моето момче. Така се прави. Сега ако вкарам тая топка. Вкарах му топка. Лошо. Не вкарвай. Бе. Не. Ох, супер. Имам голяма шанс да вкарам. Значи, ето тук тази черната топка да вкараме. Ето тук в... Ето това. Какво? Не, хора, това не е вярно. Това не е вярно. Не, няма вкара. Ти тук няма вкара. Казвам ви, че... Забавам, че няма вкара. Няма да вкараш. Няма да спечелиш. Няма да вкараш, няма да спечелиш. Бе, бате! Аре, спечелих. Хора, спечелих. Левел първи спечелен. Спечелих от първата ми игра е спечелена. Така, още една игра да започнем. Добре. Чакай, че само съм играл тази игра много отдавна, че съм забравил как се пуска. Ейто по... Let's go. Какво да направим, бе? Момент. Даваме. Така ще вкарам. Така. И гледайте сега. Не го направих наръчно, често казано. Как така може да се случи, човек? От първия път. Чакай да си вземем нещо. Човек, аз приемах много такива пари и можах да си купим много неща тук. Сега нямам един... Сега нямам едно такова левче. Давай просто вкарвай, бе. Не, това ако не вкара скоро... Не, хора, то няма да вкара. Смути, че е рано просто. Аз съм... Мога да си таковам топката. Когато си искам топка, мога да вкарам, хора. Така точно направи двете. Какво? Как не стана това, бе? Не, това е лъжа. Това е лъжа. Това ли си ти би играеш? Ти толкова ли си тъп, бе? То маш ми иска да ми даде победата, бе. Хора, дайте лайк и се абонирайте за канала, за да гейминг игрите. Виж ги колко са само сладки. Гейминг игрите. Как толкова много ме ядосват. Дайте лайк на това видео за игрите. Да не се ядосват игрите. Видеоигрите. Толкова още АФК, още... добре. Не вкарвай! Пак ли съм с големите? Не кажа, че пак съм с големите, човек. Често аз обичам с малките. Не, сега ако вкарваш. Да, човек, това е професионалист.
Не иска да ми даде победата. Хора, това видео не е свърши скоро. Това видео. Сега ако вкара бялата. Не, няма да вкара бялата. Аз съм... What? Какво? Какво? Не. Хора, тук е само малко... Не му оставят само 2 топки. Само 2 топки му оставят на него, да. What? Хора, кака спечелих, бе? Клемент. What? Кака спечелих, бе? Аз буквално една топка не съм вкарал, бе. Ами пък късмет, хора. Късмет. И вие ще имате дълги години късмет, ако дадете един лайк, абонирайте за канала с камбанката и нека видим какво ще ми се падне от това нещо. Като не знам какво е само. 30 кила. Нова штанга, Супер. Хора, да, дайте лайк, се абонирайте за канала за още гейминг видеа.